Госпо, какво става, бе? За много години, госпо. По един лист вадете. Лист казах, не мякай. Препишете всичко от дъската. Госпо, ние тук що се върнахме от вакансия, смисъл, няма ли сега първия час някакво така да си говорим, как минаха празниците, сещате се? 5 минути за преписване и после трия. Извадете лист! Ще правим 5 минутка. Някои от вас пропуснаха класното и сега ще го правят. Домашното, тетрадките написани. Това не е нормално! Първи ден е! Връщам се! Очаквам да си говоря с всеки! Да питаме, да си разказваме някакви истории. Кой дава домашни 5 минутки, преписване на дъски и други щуроти в първия ден? By the way, чух, че отвориха нова джуниор дженица до училището. Някой да иска голямото да дойде с мене?